Да, ето два коня има пак. И как стоят като препарирани. Ето ги. Не мърдат. То смръдна леко. Ама он е черния, не мърда въобще. Сара, махни се от тук. Сара, ако излазиш, ще ма подгонят тези коне, ще чупя главата. Ей, гачи конете. Глей. Защо не мърдат? Ако отида по-наблиза, ако се размърдат, кой е по-бърз? Сара, махни се от тук. Какви коне? Сара, махвай. Сара, ти си луда. Сара, стой тук. Глупава Сара. Сега ще изяде коне. Как прахти като драконе, как му излиза топло през ноздрите. Гледай как не мърдат. Сара, ще ритне, махни се оттам. Ела тук. Сара! Да не заснема убийството на Сара, без да искам. Он издигна крака. Ама те не са вързани, що не мърдат? Ох, и то си дига крака. Сара! Айде! Айде, идвай тук. Айде, отиваме на дюнера. Глей ги. Не мърдат въобще. Ето. Стоят като препарирани. Ето го, не мърда. Да не би да спът, бе. Ще спът.